Добър ден, мили слънчеви дечица. Добре дошъл, дядо Коледа, на гостите при нас. Много се радвам, че дойдох. Очакваме да с вълнение и с истинско нетърпение. Много път преминах. През много снежни долини и планини преминах. Но ето, че моята жена спря там. Къде? Където свършва големия свят. Големия свят? И аз дойдох насам пеша. Много ли се забавих? Не! Ние те чакаме с вълнение и с истинско нетърпение. Чухте ли, деца? Спряла е вълшебната жена там, където свършва снега и е вървяла с чувала до тук пеша. Мога ли да седна да си починам? Да, заповядай. Погледни, имате си коледна елха. Ама вие с какво ще ме зарадвате? Дядо Коледа, значи ние знаем и песнички и стихчета ти само седи да си починеш. Ние сега ще те поздравим и за подаръците, които си ни донесъл, ще ти благодарим. Нали сте деца? Какво искаш, стихче ли песничка, дядо Коледа, да застоплим твоето сърчице? Дайте първо едно стихче да видим. Добре, едно стихче, моите помощници. Аз имам двама помощника, дядо Коледа, които тук се подготвиха за твоето посрещане. Ти сигурно за това си чул къде. Хайде, Ники. Ники, не може би песен. Как се казва? Заповядайте, Иван и Ники, нали така беше? Добре. Тази страна. Айде сега да ви чуем силно и хубаво. Кой ще почне пръв? Айде, Ники. Заедно е болен днес, пана гладина. Майка му се чуди от какво мастина. Какви супки хрупка, вчера го видели. Мислим, че това са морковчета бели. Дядо Коледа ще дойде днеска в нашата градина детска. Седнал на шейна колата, ще се спусне от билата. Смело през гората бяла, що ли носи ни в чувала, чудни дари на децата, ще зарадва той сърцата. Снежен облак вън се дига, тихо, дядо Коледа пристига. Сега специално за теб. Хайде сега Иваню ще пее. Зъм, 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 кой е вън, кой ще дойде в този късен час? Дядо Коледа при нас. Искам още сто зърна от сърце да го прегърна. Че си знам, той ми носи дар голям. Искам още сто зърна от сърце да го прегърна. Че си знам, той ми носи дар голям. Чудесно! Казайте на Дядо местата. Коледа, ние песничка имаме. Искам да попитам тези красиви момичета, принцеси. Ще поздравим ли дядо Коледа, който идва толкова далеч? Ела, мила моя, как се казваш ти? Елате да виж колко ти живе дядо Коледа чувала и сигурно вътре има подаръци за всички послушни и добри деца. Дай сега ръчичката, той ще се стопли, ние ще го поздравим и така ще му благодарим. Дай ръчичка ти. Ела при мен. Добре. Айде, Лена, на колко са годинки? На 3. Да запазим тишина и да чуем това. Защото детето това ще изпълни. Какви ми песничка ще му кажа? Или ще му кажа Да потанцуваме ли малко? Ми да. Добре. След малко, като Дядо тръгне Коледа. циклона, ще потанцуваме. Хайде ще потанцуваме сега, ето така. Айде всички заедно. Айде всички деца.
мили, топлихте